И добре дошли, хора, в много. Днес ще играем на Farming Race 2. Ще играем на Matchform. И я пускаме играта. Сега трябва да само ще бягам от тея. Пъпет няма да го навивам. В смисъл, пъпет няма да го пипам, де. Така да го кажа. И да, това е. И за малко почва игра. Ара, бе, какво зарежда толкова? Добре, значи сега тук в тази игра имаме Фокси, Фреди, Бони, Чика. Имаме и щупени, които са прекалено гадни. Ето най-гаден. Ето зде, ето са. О, малека ми изкара да къл чиката, брато, но така гадно седи, че буквално те сега почти няма да ги има. Смисъл. Няма да върват. Значи аз сега ще тръгнем от тази вентилация на ето тази. О, брат! Я? Сега пъпет ще го навивам, ама когато ме гонят, няма да го навивам. В смисъл, ще си го оставя да си ме гони. Иначе за сега ще си го навивам. Ми интересно, всичките ли ще... Опра, защо? Чекай. Нещо изтрупа. Нещо изтрупа, това не ми харесва. Гадно. И ако някой от тия гледа да се събуди, я ще бегам с колко мом. Това съм на спринт в момента. По-леко ми идвайте, бе. Какво правите тук, бе? Не ме нападайте, не ме нападайте, не ме нападайте. Беги, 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 беги. Уй! 1 часа. Ах, бълбой, махай се. Бонито ще тръгне пръв. Тръгна! Беги! Але, Бонито разгеле! Мале, плътно зад мен е това. О, не, някой ме ще потъгна. Беги. Майко мила! Чекай, тук ще го забравя. То как знае къде съм, бе? Гледай го! Малика го забавям! О, майкос! И чиката е тръгнала ли, бе? Какво става, бе, Луис?
Тотално се забавих. О, не. Да, айде. Сина светлинка. Ого, на Фреди. Къде бе, брат? Чекай бе така. Пушни! Ого! Юди. Брат, хората са сините светлини. Кога се представя тази вентилация? Не мога ми изкара кола, че се движи. Не. Мале, са от всекъде сме парали. Защото и щупената чека също. Погледни какво става. Нормални ли сте, бе, брат? Не ми се смей. Червена светлина, значи ти някъде да бъде светлина. Оп. Малко успях. Аре, 3 часа още. Честно обикаляме и правим победа. Тука. Как ги изиграх тук? Ще пробваме пак. Смисъл, ще пробваме пак игра. Много тегаво като тръгнат всички, бе, брат. Майко. Добре, де. Не знам защо е толкова трудно, човек. Фокс е ужасен. В смисъл, на сколко време трябва да го седиме така с фенеро на ето от звер пред очите, за да се махне, бе, брат. Ще ме ловят. Те това нещо ще ме фане. Те това нещо и е това. И аз как нещо въобще ще успея да направя, като тето от звер с гигантската уста му ме хване. Стига. И на другото отгоре. И ето тези. И то балун, къде постоянно ми се хили. И на другото отгоре и е това нещо, като тръгне, направо става страшно. Направо ужасно, човек. Бегане 2 часа. Майко, това е световен рекорд, бе, брат. Искам да си измисля някакви трикове, с които да не ме... Аз ще седя при чеката. Не знам кога ще тръгне, не знам.
Аре бе, какво стана? Брат, колко пъпета има тук, бе? Има 10 000 пъпета, стига. Добре, да още никой не е тръгнал. Фреди ме гледа. Чакай, това не го чух! Ти не си сериозен, брат? Какво? Сериозно ли? В 1 часа и 21 тръгваш в лут? Бони, ужасен си, честно казвам. Сега ще минем през 10 вентилации. Спря да ме гони. Добре хора, ако ви е харесал клипа, един лайк и ми оставете абонамент, ако ви харесва това съдържание.